Затова никога не се безпокойте и не казвайте какво ще ядем или какво ще пием или какво ще облечем. Защото вашия небесен баща Йехова знае, че се нуждаете от всичко това. Търсете първо царството и Божията праведност и всичко останало ще ви бъде прибавено от Йехова, нашият баща. Защото Йехова е казал: няма да те изоставя, няма да те напусна, нито да те изоставя. Да, Йехова казва това. Йехова върви се с тебе. Той ще продължи да бъде с тебе, няма да те напусне, нито да те изостави. Не се плаши и не се страхувай, Защото Йехова, твоят Бог, върви се с теб. търсете първо царството и Божията праведност и всичко останало ще ви бъде прибавено от Йехова, нашият баща. Не се безпокойте за нищо, но във всичко, чрез молитви и усърдни молби, заедно с благодарност